стадо къща. Но на мен ми харесва такива къщи да живеят. Те са мудраса. Така, стара къща. Горе нашата беше още през Турско. Там Тур е една променада, една разходка през града и едно преоткриване на, на градската среда през разказите на хората, които живеят в, в тази част. Всичките, дето ги снимаха, сме ходили и в Трявна по Дивото. Бях до Стефан, до Невена Коканова и той е, дето умря, Цонев. Аз съм Неда Соколовска, режисьор, театрален активист и директор на студио за документален театър Vox Populi. Една малка театрална трупа независима, която се занимава с документален театър. Смело мога да кажа, че е пионер в Върбатим театъра в България. Ние започнахме 2012 година и от тогава до ден днешни имаме повече от 16 спектакъла, някои от тях с доста добра и международна популярност. Тук съм по покана на Галин Попов и там с молба да създадем заедно един артистичен продукт, който всъщност е една театрална намеса в градска среда. Става въпрос за Варуша Юг, тази част на квартала, която слиза надолу към реката. Записали сме доста интересни истории на хора, които живеят тук и актьорите ги пресъздават по този така сценичен маршрут, ако мога така да го нарека, като на финала се случва нещо малко неочаквано, но много хубаво и в което зрителите също са поканени да участват. Спукват им гионовете от работа. Вече тия приказки, че нямало хора по морето, няма място на плаж. Ние сме гостували натам през годините, последните години с няколко наши спектакъла. И всъщност се създаде една много такава крепка дружба между Vox Populi и там. Може би заради това, заради социалния елемент в нашето изкуство и заради това, че Галин и неговата работа е много насочена към общността, към взаимодействие с общността, през изкуство, през култура, през общуване. И това е именно и нещо, което ние правим с нашия театър. Никъде нищо не върви. И това е. Там Тур е само първа начална фаза от един малко по-мащабен проект за създаване на една своеобразна туристическа обиколка, която обаче да е интерактивна и да е в същността си артистична, театрална. Търсим нови начини и някакси да дадем някакво ново съдържание на този формат туристическа обиколка, който в никакъв случай не е изчерпан, а даже напротив, той има ни много сериозен потенциал. Живот и здраве, ние трябва да го развием вече през 2022 година и да стане едно повтарящо се събитие. Ние искаме не само да поднесем информация, но да вникнем в някакви, да вникнем в, освен в историята, и в настоящия живот на дадено място. Запазихме ексклюзивно метода си на създаване на представления през интервюта и дословно предаване на думите на реални хора, което правят актьорите. Това са Василия Дребова, Георги Наджиев, Петко Каменов и Габриела Георгиева. Чердака. Влюбихме се в чердака. Когато дойдохме да я видим. През такъв тип проучване можем да опознаем малко повече място, на което живеем, т.е. да го видим под друг ъгъл. И ние се опитваме да зададем този нов ъгъл, нов аспект към стария град и към Велико Търново.